Всеки подарява пликове с пари, но кой иска да бъде всеки? Здравейте, приятели! Аз съм Ани и създавам мини вселени в орехова черупка на Анистик. Малки светове, които се събират в шепата ти. Наскоро моя клиентка ми каза нещо, което ме накара да се замисля. Тя ми сподели, че е поканена на сватба и ми каза: пари ще получат от всички така или иначе. Аз искам да им оставя спомен. И избра мини вселена. Малка, но пълна с емоция, направена специално за младоженците. Обсъдихме всичко в най-малкия детайл. Всеки елемент беше важен. Какви цветове ще има, какво настроение ще придаде, как ще се впише символично в тяхната история. Тя ми разказа как са се запознали, първата им среща, първите усмивки, първите споделени моменти. Малките детайли, които правят тяхната любов толкова истинска. Колкото повече слушах, толкова повече усещах колко специален ще бъде този подарък за тях. И знаете ли кое осъзнахме заедно? Времето, мислите и вниманието, което тя вложи, докато мислеше за техния малък свят, са нещото, което е от наистина огромно значение, защото то показва отношение и уважение към тях. Младоженците винаги ще помнят техния първи танц, тяхната първа целувка пред всички роднини и винаги ще помнят този подарък, който е бил различен от всички пликове. Ако искате и вие нещо подобно, свържете се с мен. Винаги се радвайте на малките неща.